Коста дъжд. Аз съм Алби и днеска ще играем на Ацуров нещо. State EU, нали, държави EU, разбира се. Искам да игра като България, но не знам дали ще стане. Така никоя държава да сме червената или синята? Не, синята. Раз. Айде, готови сме. Така. Окей. Ние губихме. За сега е лесно, но ще ли го... Защото просто реших малко да направя едно епизодче. О, тук няма да бия. Айде. Хората и няма се разберем. Той няма се разберем. Тук вече става всичко по-трудно. Трябва да го напомня. Не, няма шанс миличките. Добре, това сега се бият. Но разбира се. Яка игричка, но и да, ако искате още такива игри, Ио, нали, Агарио и някакви такива, пишете долу в коментарите. Окей, сега вече става по-гадно.
Добре, червената трябва да вече да я биеме, обаче не става. Трябва да се чака, което тази няма да е дълго време. Значи тук си го чакам, за да стана 50. Добре. Добре. Значи за сега ще биеме. За сега сме най-добрите. Но за сега не върви добре изобщо. Сериозно ли сега ще ми падне батерията, бе? Иначе. Ох, те няма чам с миличките, обаче няма да ги оставя да живот, не. Но има и после излюшена си някакъв, дето е после-то си има. Не искам да гледам ръконки. Ръкони не ми се гледат. Окей. Така всичко гледаме. Айде, това ще отида. Бих искал да сме... това бих искал да имам. Окей, тъща. Така, ние сме сините. Аз бях купил тези... как се казва? Да сме с тези замъци. А те много добре се защитават тези зелените. И това цялото е нашо. Ние имаме доста голяма държава. Русия. И ще ги... няма къде за къде. И го бихме. Много беше лесно. Даже по-лесно от миналото. Аз повечето пъти не си режа видеята, но оставам най-интересните неща. Не. Колкото най-интересните неща да оставя. Файтър. Пакманите. Определено пакманите. Повече ме кефат. И вече имаме наша държава. Цвят бих искал да помена. Да, окей, червено. Охо, това ще бъде изи. Изи. Охо, тук има сини. Давай, би! Трябва колкото се може повече държави. Аз винаги нападам с всичките. Нападайте.
Ние направо ги смачкахме. Да, буквално те нямаха никакъв шанс да напад. Никакъв. Значи, те реклами ги мразя. Виждате ли, няма хикс, където мога да го махна. Аз мисля това да бъде от това видео. Хора, ако ви харесва, ставете и се абонирайте. Чао!